Здравейте, започват централните новини на BTV. Аз съм Никола Оронов. Катастрофа между тежкотоварни автомобили блокира движението по автомагистрала Марица в района на Стара Загора. Инцидентът е станал тази сутрин. По първоначална информация на полицията са се ударили 2 тира, предава БТА. Няма пострадали при инцидента. Водачите на тежкотоварните автомобили са тествани за алкохол и са отчетени отрицателни резултати. Голям пожар гори в земеделски земи на изхода на Пловдив в посока Садово. Огънят е тръгнал преди час. Горят сухи треви и храсти. Към момента няма опасност за сгради. 3 екипа на пожарната са на място. Православната църква почита паметта на света Екатерина, покровителка на учените, учителите, младите момичета и майките, както и на плодородието, децата и здравето. Света Екатерина е символ на чистотата, мъдростта и духовната сила. Имен ден на 24 ноември имат Екатерина, Катя, Кина, Тинка и техните производни. В неделя сутринта ще бъде студено с минимални температури между минус 7 градуса и минус 2 градуса, в Култовините до минус 10 градуса, а в София ще бъде около минус 9 градуса. През деня ще има слънце, в източните райони със слаб вятър от север-северозапад. Дневните температури ще се повишат и максималните ще бъдат между 5 градуса и 10 градуса. В София около 5 градуса. Пореден случай на нападение в столичен мол. Това научи BTV от очевидци. По техни данни, група младежи са нападнали мъж в търговския център. Сигнал е подаден около 18 часа и 35 минути. По информация на BTV е пострадал служител на кафене. На място са изпратени екипи на полицията и спешна помощ. Пострадалият е получил рана в областта на лицето. Ще бъде откаран във ВМА за преглед. Новините в развитие четете и на btvnovинite.bg. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. От мен приятна вечер с BTV.